викайки Аллах на помощ и смърт на героите. Ще отговарят с залпов единичен огън и докато притисът манастирските стени внасят по-малко загуби. Имат войските от гапа, жажда за кръв. За нападение с магазини, стрелба от подпрени прозорци, ранени и убити са много турски войници и съюз в шията. Битката постепенно затихва. Затихна е тук. Турската бяха около Тиматъм изпратен до като използват за това двама дрявовски чудовища. Воеводата Харитон обикаля из пустините. Лично стрелите с шишенетата на възстанниците и всеки изстрел е бил точен. Той приключил борбата до третия ден на 1 май. Ден за ужас, радост, ден на обич и любов. Ден, в който хората се вглеждат в най-дребната Божа твар. Ултиматум е изпратен до възстанниците, като се използва за това услугата на двама дряновски чорбаджии, водени от чорбаджия Рачко Палето. Четниците, които са отвън, се прибират, като носят убитите си другари навътре. Стига се до ръководната схватка между възстанниците, които са извън манастирските стени, и турският бешипозов, при който възстанниците вземат превес. Пристига и писмото до дряновските чорбаджии. Неговото съдържание: Господиновци в манастира Светия Архангел. Днес в Търново пашата, Тавро войска и Агъса Халим Ага, който ни заповяда да ви напишем настоящето на български, защото не можете да не знаете турски. Заповядва ви се от страна на правителството да се предадете, като сложите оръжието си долу и излезете из манастира. Отново нападат през случайно организираната съпротива на четниците на Бачо Киров и Поп Харитон. Обяд на четвъртия ден възстанникът Тодор Денчев влиза с цигара в удаята, в която Поп Харитон и Поп Галереил правят клишеци и следва воеводите и трима възстанници са обгорени. Мамка негодянска!
някои извикват, раниха войводата. За секунди кръвната сигналка се спира, четниците спират в трамвая. Съкрушително подействал на всички обитатели на манастира. Любимият войвода, който само преди няколко дни се водил между момчетата да ги връзна и да пълни сърцата му с смърт, сега стоял до тях без зрение, без сили, изкарвал ужасни минути в тежки телесни и душевни мъки. Четниците бързо се съвземат и провъзгласяват за войвода коменданта на четата Петър Пармаков. С неизсъхналите сълзи от загубата на славния войвода намерил за нужно в тези минути да насърчи момчетата си и да ги призове към техния дълг с пламенна реч. Пармаков казва: братя, велика е нашата загуба. Нашият любим войвода и милна старост, отец Харитон, почти вече не е между нас. Моята скръб е неизразима. Знам и за вас. Кога на работа. Вие ме избирате за заместник до сегашния наш войвода. Благодаря ви, братя, за честа. А се приема. Стига сълзи. Нека продължим борбата. Нека утроим нашата решителност и кораж. Братя, ние сме затворени в тая света обида. Ние сте заобиколени от турска войска и башибозуци. Но ще се не ни плаши. Това никога няма да ни изплаши. Никой не е умрял. Има ли по-голяма радост да умрем за свободата на Отечеството? Мои предани и верни другари, след е нашия дълг. Нека сложим този под това свято знаме. Да живее България и целият български народ. Смърт на нашия граждан!